Здравейте и добре дошли в geraka.com. Представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на немският производител Teka. Това е аспиратор за кухня с пирамидална форма. Моделът се казва DBB, прави се в различни размери, но в случай показваме размерът, който е на 60 см. В момента виждате, това е декоративното коминно тяло, което извадихме. В кашончето е основното тяло на аспиратора. Виждате го, то в момента е покрито с защитно фолио. Тук по ръбовете може да видите нормалния иноксов цвят на аспиратора. Това е управлението. Механично управление с бутони. Има 3 степени на силата и един бутон за осветлението. Отдолу е с 2 панела. Ето тук е и осветителното тяло. Хубав модел с добра мощност, възможност за избор на размери. Точни технически параметри може да го видите при описанието на самия модел. Хубав вариант. По-скоро добър като цена за възможности, които има. Сравнително безшумен. И типично като за Teka с подобаващо качество. В комплекта се е включено всичко необходимо за монтажа. Така че ще се справите лесно с монтажа. За повече информация и възможности за избор посетете geraka.